Спонсорите и рекламодателите на телевизия БГ Плюс подкрепят българската култура и изкуство. Един от вас може да спечели този телевизор, а други 22 ще спечелят тези телевизори. И голямата награда. Един абонамент за Булсатком за 23 години, защото Булсатком става на 23. 23 години Булсатком. Разбери повече на bulsatcom.bg. Обувки кавалер. Нямат скъсване. Some towns don't have much in common with the country.